Сляпа зона. Памет на седалките на предните две врати. Висок клас озвучителна система Dyn-Audio. Дистроник. Тук какво имаме? Въздушно окачване с режими комфорт, спорт и индивидуално, утвърдяване на окачването, подгрев на 4-те седалки, подгряване на волана, подгряване на предното стъкло, печка, свързана телефона, навигация, радио, медиа, паркинг асистенти отпред и отзад, камера за задно виждане, с динамични линии, пера за смяна на скорости от волана, инфотеймент система, стъклен панорамен таван, който се отваря. Се затваря. Штори на задните врати. Кафева кожа. 4-зонов климатроник, подгрев на задните седалки. Отваряне на багажника отвътре. Налична резервна гума. Снижаване на автомобила отзади. Теглич автоматичен, събаряне на седалките от бутони тук. Също има и шторички.